Добро утро, уважаеми зрители на Пътеки! Новините често съобщават подобни новини. Шри-Ланка спасява слоновете, като забранява вноса на пластмасови изделия. Кораб на графити майстора Банкси спасява мигранти в Средиземно море. Рециклирането спасява околната среда. Ученик спаси прегазена костенурка и я занесе в рехабилитационен център. Тайланд спасява природата. Кралството забрани нейлоновите турбички. Спасени щъркели ще бъдат пуснати отново в природата. Кметът на крайморски град спасява плажовете от изхвърлени фасове и буклуци. Организация у нас спасява есетровите риби. Ученици в Италия на поход за спасяване на делфините. Вчера на улица в столицата беше спасен човек, отпаднал дърво. Екипажът на кораб в Гърция спаси дете във вълните на Егейско море. Бургазлийка спасява загубени и изхвърлени от домовете кучета и котки. Лъвчета бяха спасени и заминаха за спасителен център в Холандия. Джони Деп спасява хора и природа във филм от Берлинале 2020. Това бяха радостни новини за спасяване, но новини за спасени души чуваме всеки ден. Добре дошли в Пътеки! Днес ще си говорим за спасението, за спасяването, за протегнатата ръка, за добрата душа, която преживява чуждата болка. Днес ще бъдем гости в едно необичайно и непознато място. Ще ви заведем в село Баня на десетина километра от Обзор. Там се намира единствения по рода си център за рехабилитация и размножаване на сухоземни костенурки. Ще чуем и ще видим защо семейството на Иво и Ива Иванчеви се грижи за спасяването на редки видове костенурки, на прегазени и болни, на изчезващи видове. Ще разберем откъде идва тази любов към едно от най-старите животни на планетата. Ще видим и рубриката на Албена Атанасова «Йога, познание и начин на живот», в която тя ще ни покаже практики срещу депресията. Ще видим и вдъхновенията на Мила Боги, а пътуването, разбира се, ще бъде до Галапагоските острови. Преди всичко обаче ще закусим с Петя Штифлер и после тръгваме. Здравейте! Днес ще зарадвам любителите на бързите здравословни закуски. За да имаме достатъчно енергия в предстоящия ден, предлагам бананови филийки. Бананови филийки. Филийките се намазват с киселото мляко. Отгоре се разпределят кръгчета банан. Поръсват се с меда. Орехите. И канелата. Сервират се веднага. Добър апетит! През 2002 година Иво Иванчев създава специализиран спасителен център за сухоземни костенурки. Те са неговата дългогодишна любов и в момента сбъдната мечта. Центърът се намира в село Баня, Бургаска област, в източната част на Еминска планина, на около 8 км северо-западно от нос Емине.
Местоположението му е особено благоприятно за целта, тъй като е в центъра на район, естествено населяван от двата вида сухоземни костенурки. Разположен е на около 180 метра над морска височина, в края на селото, което го прави естествено изолиран от човешкото присъствие, надлежно защитен от диви и домашни животни. Тук Иво и неговата съпруга Ива правят изследвания върху биологията и екологията на двата вида, възстановяване и стабилизиране на популациите на територията на Източна Стара планина, чрез реализация на програма за реинтродукция на млади и конфискувани костенурки, спасяване и лечение на болни животни, популяризиране на проблематиката, свързана с опазване на сухоземните костенурки и техните местообитания. Центърът за размножаване и рехабилитация на сухоземни костенурки е отворен за посетители в периода от април до октомври. Тук може да научите повече за костенурките по света и за тези, живеещи в България, както и за основните дейности, свързани с тяхното опазване и изучаване. Екипът на Пътеки това лято посети единствения по рода си център за рехабилитация на костенурки у нас. Кои са Иво и Ива Иванчеви и защо спасяването на едни от най-древните животни на планетата е тяхна мисия, ще видим сега. Костенурките, най-общо казвам, са едни изключително уникални животни, които нямат аналог в живата природа. Също това, че са едни от най-старите животни на тази планета, които тяхното еволюционно развитие е изключително уникално и успешно през милионите години, през които са оцелели. И би било безкрайно жалко и срамно ние, които наричаме себе си венец на еволюцията, да допуснем и да станем причина за изчезването на тези изключително интересни животни. Този център се занимава изключително и само с опазване и решаване на проблеми, свързани с костенурките и най-вече работа с болни, конфискувани, доброволно предадени костенурки в беда, които за жалост са изключително много, много повече, отколкото може да си представите. Този център не е някаква така странна, екзотична идея, която да е възникнала в моята глава. Такива центрове има на много места по света. Именно поради това, което преди малко споменах, че това са изключително уникални животни. Те са уникални не само като анатомия, те са уникални като екология, като биология. Техните проблеми също така са уникални и изискват доста по-различни начини и подход, което пък е довело до създаването на такива центрови места, които се занимават с техните проблеми и с тяхното лечение хора такива с мисия или без, не знам, но които са готови да се отдадат на подобна, да го наречем, кауза. И това е това място, ние сме се опитали да създадем точно едно такова място, което е специализирано в помагане на костенурките, най-вече на нашите костенурки, нашите български костенурки. Имам предвид четирите вида костенурки, които живеят в България. Ние имаме два вида сухоземни костенурки, шипобедрената и шипоопашатата, и два вида сладководни костенурки. Европейската блатна и каспийската блатна костенурка. Тъй като сме единственото такова място и тъй като костенурките по принцип това са животни, които са с най-висока степен на застрашеност и защитеност по всички възможни световни, европейски и национални законодателства. При нас попадат и много костенурки, които са конфискувани, незаконно отглеждани. Също така, те са обект на нелегален трафик, за жалост, много. И доброволно предадени костенурки. Така че имаме така няколко интересни вида, редки костенурки, уникални, които живеят и се размножават успешно тук при нас. Всъщност, ние всички знаем, когато се говори за застрашени животни, за изчезващи животни, на всеки в съзнанието му изниква пандата, носорога, тигъра, слона, лъва и прочие. А всъщност, това е животното, което е най-застрашено от изчезване. Повече от 50% от видовете костенурки, съществуващи в момента на Земята, са на границата на тотално изчезване. И
Само за сравнение, приматите са следващата група, която са с 48%. След това вече идват птици и други бозайници и така нататък. Това е животното, което се нуждае най-много от нашата помощ и разбиране и закрива, за да може да оцелее. Ежегодно изчезва по някой вид костенурка. В последните 500 години са изчезнали доста вида костенурки от лицето на земята безвъзвратно. Всяка година излиза един списък с 25 най-застрашени изчезване костенурки. Той така не е за широка употреба, но всъщност е достъпен за всеки, който е интересно, му е интересна тази тема. Той се разпространява от IUCN и от една световна група за защита на костенурките, на която аз имам честа да съм член. И дълги години този списък започва с самотния Джордж. Много хора знаят за тази галапагоска костенурка, която беше останала единствена от вида си. И дълги, повече от 30 години, той живя на един от галапагоските острови в една научно-изследователска станция Дарвин и те търсиха просто друга костенурка, останала от този вид. При няколко години самотният Джордж умря, с което си отиде още един вид. Така че създаването на този център е изключително продиктувано от мотивацията и от необходимостта да почнем да правим неща, докато още не е станало твърде късно, а това време, за съжаление, наближава. Ние въобще не сме нещо, което може да се изправи пред огромната машина на човешката алчност и разрушение. И така до известна степен е много трудно човек да, сблъсквайки с някои неща ежедневно, да се поддържа мотивиран, когато вижда колко е голям дисонанса и дисбаланса на нещата във същност. Те не случайно костенурката е символ на, така, на мъдрост, на дълголетие, на доброта. Един от много старите символи като схващане въобще за планетата Земя е как тя е няколко слона, които са на гърба на една костенурка. Така че от костенурките в ежедневието си човек може да научи първо как да не разхищава ресурси, как да не разхищава енергия, как да живее така и че да бъде в абсолютна хармония с всичко около себе си, как да постига целите си по най-бързия начин, като не бърза, просто с едно добро пресмятане, с една уравновесеност. Това е едно от така доста сериозните проблеми, които ние ежедневно се срещаме с тях. Това, че костенурките са, поради това, че са изключително така консервативни животни, които установяват определен протокол на действие, ежедневен, ежегоден и една цикличност, те са много привързани към местата, в които живеят. Така че една костенурка, взета от някъде и преместена някъде другаде, където пак е, има костенурки от същия вид и по всички първоначални схващания би трябвало тази костенурка да се чувства добре, тя почти в 50% от случаите е обречена на гибел и не оцелява. Просто не успява да се адаптира наново към тези абсолютно непознати условия за нея. Този стремеж към завръщане към дома при костенурките, той е слабо изучен. Има така известни научни доказателства, че доста от видовете костенурки на десетки, дори стотици километри от дома си, освободени в природата, те тръгват в посока на местата, в които живеят, което е до голяма степен много голяма трагедия, защото всъщност, тръгвайки натам, те почти винаги стават жертва по пътищата, навлизат в населени места и края не е добър за костенурките. Но като цяло костенурката е едно диво животно и както всяко едно диво животно, вие като го вземете и го сложите в вашия двор, то ще прекара остатък от живота си, опитвайки се да избяга и да се върне там, откъдето е дошло. Независимо, че ще свикне с вас, ще почне да не се плаши, ще свикне с това, че примерно вие му носите храна,
Но това няма нищо общо с удомашаването и тази привързаност, която ние обичаме да виждаме. И, ми то така, колко ни обича, колко добре е свикнало с нас, то дали ще оцелее в природата. Това са едни оправдания за това да държиме това животно пленник, което всъщност, попадайки в дивата природа, това има толкова силни инстинкти, че то няма абсолютно никакъв проблем да се оправи само в собствената си среда. Всеки един човек, без разлика пол, възраст, образование и вероизповедание, отивайки на разходка в природата и вижда това диво животно, отива, взима го и си го слага в джоба или в торбата. Замислете се, че няма друго диво животно, с което може да направите такова. Значи тя не може да ви ухапе, не може да избяга. Поради увеличаване на нашата численост, огромното застрояване и така нататък, хората и костенурките непрестанно се сблъскват на най-неочаквани места. За мен е една от най-така полезните дейности, които ние извършваме, е това, че всъщност в огромна част от случаите хората искат да направят правилното нещо. Те нямат понятие. И допреди няколко години нямаше така да се обадиш на някакъв телефон, да дигне някой и да ти каже чисто и просто какво да правиш от тук насетне. Да я пуснеш ли, да я вземеш ли, ако я вземеш, с какво се храни, къде да я занесеш. Така че ние отговаряме на всякакви... помагаме не само на костенурките, а всъщност помагаме много и на хора, които искат да постъпят правилно. Един от много големите проблеми на костенурките в момента е, аз го наричам, криво разбрана човешка загриженост. Най-общо казано, я каква сладка костенурка, айде я взем вкъщи, да не я вземе лош човек. Много грешно. Значи оттам насетне вече и костенурката има проблем, и вие имате проблем. Вашия е по-скоро емоционален, докато за костенурката това в огромна част от случаите означава край на един дълъг и плодовит живот. И едно ходене по мъките, което за жалост в повечето случаи приключва недобре. Така че просто апелирам, видите ли здрава костенурка в природата, порадвайте и се, снимайте се с нея и оставете да си върви там, на където се е запътила. Костенурка, която пресича пътя, спрете, отбийте, така че да не създадете ситуация, защото и това също е много важно. Преместете от пътя посоката, която се е запътила, оставете и не се опитвайте да я спасявате. Естествено, костенурка, която е пострадала, която е видимо наранена, тогава в България има 16 регионални инспекции по околна среда и води. Всяка една от тях има зелен телефон, който е точно за такива спешни сигнали и случаи. Звъннете на този телефон или звъннете на нас, тогава ще ви бъде оказано съдействие и помощ, как тази костенурка по най-бързи и адекватен начин да стигне някъде, където да й се окаже адекватна помощ. Аз трябва да ви кажа, че наред с така много негативните и тъжни неща в повече случаи, в които ставаме свидетели ежедневно, аз в ежедневието си съм благословен с това да се срещна пък с страхотни хора, които иначе не бих, никога не бих се запознал и не бих контактувал. Има хора, които правят впечатляващи неща, за да могат да помогнат адекватно на едно животно. Нали? Най-малкото не скъпат време, не скъпат пари, транспорт и така нататък, само и само това животно да получи адекватна грижа. И пък за мен такива хора са една огромна мотивация. За това, че не сме сами и че все пак надежда има. Хора, които съвсем загрижено, след това се обаждат, интересуват се, искат да помогнат, искат да пратят пари, медикаменти, идват да си видят костенурката и след много от такива инциденти и нещастни случаи с костенурки, аз имам много хора, с които сме станали трайни приятели и са много чести и винаги добре дошли наши гости.
След този увлекателен разказ за костенурките от Иво и Ива, нека видим и вдъхновенията на Мила Боги по въпроса за спасението, спасяването и спасените. Здравейте, аз съм Мила Боги и днес правя директно включване от Родопите, където дойдох да се спася от градския живот, защото когато чуя думата спасение, аз винаги се сещам първо за природата и за малките бягства от реалността, без които наистина не мога да живея. Има обаче и още една тема, която свързвам с думата спасение и на която много искам да обърнем внимание днес. Това е темата за зависимостите. Вие знаете ли всъщност, че зависимостта е много, наистина много по-разпространена, отколкото реално ние си представяме? 31 милиона са наркотично зависимите в целия свят, а 750 хиляди човека годишно си отиват в следствие от употреба на наркотични вещества. Но има още едно число, което съм ви подготвила и то е леко шокиращо. Знаете ли, че 210 милиона са зависими от социалните мрежи? Направете си съпоставка. Това е почти 7 пъти повече, отколкото са зависимите от наркотици. И в същото време зависимостта от към социалните мрежи много прилича на абсолютно всеки друг тип зависимост. И макар да не се свързва директно с смъртни случаи, то тази зависимост директно повлиява качеството ни на живот. Ето дори аз по време на разходката днес постоянно се сещах да погледна телефона си. Тази зависимост се отразява и на мислите ни, и дори на предпочитанията ни. Днес обаче съм силно развълнувана, защото съм и подготвила среща с една много слънчева и талантлива дама, моята приятелка от детството, Валентина Каролева. Валя е актриса и тя наскоро стана по-популярна, защото изиграя ролята на собствената си майка в филма «Доза щастие», който е създаден по книгата «Падение и спасение» на Весела Тотева. За мен Валя наистина е един от най-лъчезарните хора, които познавам, и вече движи фондацията От другата страна, която е посветена на превенцията от наркотична зависимост и спасението изобщо като кауза. За мен Валя е наистина олицетворение на думата спасение и се надявам, че срещата с нея ще вдъхнови и вас да помагате повече на другите и да подавате ръка в трудни моменти. Как се казваш? Валентина. А с какво се занимаваш? С много и разнообразни неща. В какво вярваш? В Бог. Какво те мотивира? Вярата, дъщеря ми, и мъжът ми е доста голям мотиватор. Какво е зависимост? Зависимост, според мен, е когато нещо друго взима контрол над нас и ние не можем да му устоим. Къде намира човек спасение? Стига да иска, човек може да намери спасение в много неща. Как можем да помогнем на зависим човек? С търпение и без да го съдим, с много любов, а и според мен, като потърсим и професионална помощ. Имейл или хартиено писмо? Имейл. За или против социалните мрежи? За, но ако балансираме добре времето си. За или против децата и телефоните? За, но с ясни граници, а и да ти кажа честно, аз много искам да изчакам поне докато дъщеря ми на 14, за да й купя първия телефон, но да видим. Кое е важно, за да си помагаме повече? Според мен е важно да подхождаме с малко повече разбиране един към друг и да, както казват на английски, да влизаме в обувките на другия и да се поставяме на тяхно място. Нека видим сега още няколко спасители с мисия и какво и защо спасяват те. В живота, който водим, спасението и спасяването съпътстват дните ни, искаме или не искаме. Когато сме на море, край нас неизменно има спасители. Да видим какво ще ни кажат спасителките на плажа Зорница и Стеляна. Здравейте, аз съм Зорница и съм на 21 години от Бургас. Аз съм Стиляна, на 19 години, също от Бургас. Аз съм студентка, вече трета година ще бъда, за медицинска сестра уча в София. Аз съм студентка в Англия, втора година, авиационна училище в Англия. В
През летния сезон сме спасителки на плажа. Двете. Yes. Ами по принцип нужда от спасители, особено в България, има много, много голяма нужда. Аз лично избрах да бъда спасителка, защото много години съм тренирала плуване още от малка. И това беше най-естественото продължение на моя спорт. Исках да съм полезна с каквото мога в тази област и като момиче от Бургас реших, че това е моето място. Аз също като Зорто доста години се занимавах с плуване, но аз продължих малко по-различна сфера. Продължих в спорта водно спасяване и след може би 5 години практикуване на спорта водно спасяване осъзнах, че това е нещото, което искам да работя поне за летния сезон, колкото и да е кратък той в България. Хората наистина имат нужда от помощ, когато са в такава ситуация и трябва да има обучен човек, който да знае как да им помогне. Имали сме случаи, в които идват да помагат хора, които просто не знаят какво да правят и по-скоро пречат и правят ситуацията доста по-трудно, отколкото да помогнат, въпреки че имат желанието за помощ. Защото вместо един стават двама удавници, да. Повечето случаи. Ами това лято имахме доста случаи, но слава Богу не сме имали удавен. Да, всички са били благополучни. Най-честите ни инциденти са били с деца и лично при мен е имало ситуации, в които заради това, че съм момиче и съм спасителка, не ми обръщат внимание на предупрежденията, не се съобразяват с флаговата сигнализация и след това точно на тези родители вадим децата им и те са после изключително благодарни и се извиняват, но има доста голямо неуважение към жените спасителки. Най-трудно е, когато хората са самоуверени и тръгват навътре в морето, без да осъзнават каква стихия е то. Какво опасно скрит? Мисля, че са най-проблемни хората, които идват от други градове само за един ден на плажа и те не искат да приемат факта, че днес в морето не може да се мисля. Днес в морето не става. Морето е бурно, морето взима жертви, морето дърпа. Те не го възприемат по този начин. Те не разбират, защото те рядко виждат силата на морето, както ние я знаем, понеже сме от този град. Ти станеш ли спасител този за живот и може да не го работиш, да не ти бъде заплащано за този вид труд, но ти никога няма да бъдеш отново спокоен на плажа, за да легнеш и да заспиш. Точно това сме обсъждали, че дори в момента да отидем на плаж, ние не можем просто да се успокоим така, както истинските плажуващи. Ти винаги гледаш вътре към морето. Доста от мъжете, които са примерно над 50, казват, идват при нас с думите, аз тук съм израснал, ти още не си била родена, това море го познавам като ръката си и куп други аргументи, но всъщност това няма никакво значение. Или ти виждаш ли аз колко съм голям, а ти колко си малка, как ще ме извадиш? Да. Аз лично бих ги съветвала наистина да се вслушва в съветите на колегите, независимо дали са жени, мъже, млади, стари, просто това са хора поставени там, за да ви помагат и да ви пазят. Да, все пак ние отговаряме за тях, но ако те не носят отговорността сами за себе си, в някои случаи може да не успеем да им помогнем. Ние сме спасителки на живот. Всяко лято едно момче от Приморско се опитва да спасява плажовете от буклуците и фасовете, които почиващите хвърлят по време на своята почивка. Да видим Здравко Василев и неговата мисия за спасяването на плажовете от фасове и от човешко безхаберие. Защото винаги съм показвал някакво отношение, защото в крайна сметка първо това е нашия дом, второ за хората, които живееме по морето, плажовете са ни основен туристически ресурс. Ние не предлагаме кой знае какво, а предлагаме това, с което природата най-щедро ни надарила, именно едни прекрасни, прекрасни плажове. И от години имам доста инициативи, свързани с почистване, с начини, по които да променим отношението към това наше богатство. И през последните години изключително неприятно впечатление ми направи именно фасовете, които се зариват от нашите гости. Съвсем спонтанно беше това мое предложение към гостите на града ни, а именно срещу всяка една бутилка от 500 грама пълна с фасове, получават безплатна разходка. Абсолютно спонтанно. Въобще даже не съм влагал кой знае колко като идея в цялото това предложение.
но отзвука беше наистина огромен. За съжаление, казвам, се събраха изключително много такива бутилки. Накрая на самата, нали, накрая на самото мероприятие имаше повече от 3 чувала с такива бутилки. Говориме 120 литри чували, пълни с такива бутилки с фасове. Вие сами може да се дадете, да си представите за каква мръсотия става въпрос. Едва ли един човек с каквито и, нали, по какъвто начин да иска да го направи, може да го постигне, но ако всеки от нас опита да пази, да почиства след себе си, мисля, че нещата ще се получат. Аз поне мога да кажа, че опитах това, което мога да направя, го предложих и се получи. Да е имало някакъв ефект. Ами, мисля, че фасовете са един от многото проблеми на нашите плажове, защото по време на това мероприятие идваха доста хора, които ме питаха, а само за фасовете ли става въпрос? Може ли да събираме капачки, може ли да събираме пластмасови бутилки, може ли да събираме и други неща. Всичко си е в нас. Ние си носиме с нас тия бутилки. Ние сами след себе си оставяме този буклук. Не може който да е кондиционера на даден плаж да назначи след всеки един от нас някой да му чисти. По-младите хора сякаш са по-отворени за такъв тип идеи, за такъв тип отношения към околната среда, което е изключително радващо. По-са склонни да се наведат, да сдигнат буклука, по-са склонни да отправят директна забележка към някой, който не прави нещо такова. Някакси по-без страх се борят за по-добрия свят, който всички ние искаме да живеем. Пожелавам на първо място много здраве на всички наши зрители, защото може би това е най-важното нещо. И инвестирайте времето си и парите си в пътешествия, защото светът е едно прекрасно място. За спасението на бедстващи животни може да говорим безкрайно. Примерите за добри хора спасители са безброй. Такава е Дария Хулка, която приютява, лекува и намира осиновители на изхвърлени по пътищата бедстващи кучета и котки. Спасители на изоставени детски площадки и квартални градинки са цялата група на Евлоги Вацов, които неуморно спасяват ръждясали катерушки и пейки, като връщат живота им за радост на децата. Спасители са лекарите и медицинските работници, които не само днес в извънредната ситуация са отдадени на спасяването на човешки животи и безценното здраве. Спасители са всички, които мислят за горите, природата, животните, децата ни, реките, океаните, рибите, изоставените къщи по селата. Спасители са всички, които носят доброто в себе си, които са състрадателни и милосърдни. Спасението ни е важно, защото сме общност, защото сме едно. Поздравления за всички тези спасители с добри сърца. Сега да видим как чрез йога практики можем да се спасим от депресия. Ред е на рубриката на Албена Атанасова «Йога познание и начин на живот». Добро утро и от мен. Днес ще поговорим за депресията, която е като епидемия, особено в модерния западен свят. Тя засяга млади и стари, богати и бедни, образовани и необразовани. За борба с депресията обикновено се предписват специални антидепресанти във все по-големи количества. И все пак проблемът с депресията продължава да се увеличава. Така възниква и въпросът каква е причината за депресията и как можем да я лекуваме ефективно. Депресията може да бъде причинена от най-различни причини. Често това е тъга, тревожност или липса на настроение, загуба на интерес и удоволствие от повечето дейности, умора, раздразнителност, изолация, семейни конфликти, безсъние, загуба на апетит, чувство на безполезност или песимизъм. За някои депресията се причинява и от големи промени в живота, като развод, за други големи финансови проблеми, хронично заболяване, загуба на близък или други житейски стресове. Има много обяснения и причини за появата на депресия, но казано по-просто, причината за депресията е стимулирането.
Колкото повече зависим от външни стимули, толкова по-депресивни ще станем с времето. Има няколко причини за това. Всеки път, когато нещо, с което сме свикнали, се намали или изчезне, има вероятност да изпаднем в депресия, тъй като сме станали зависими по този стимул, за да заредим нервната си система. С други думи, стимулирането винаги причинява известна степен на пристрастяване. Във високотехнологичния свят сме подложени на повече стимулиране и забавление. Много хора ангажират себе си през целия ден с музика, видеоклипове, социални медии или интернет, изключвайки се от останалия свят и други хора. Не знаем как да оставаме сами със себе си, да сме в тишина, да сме сред природата или дори да имаме директна, а не виртуална връзка с някой друг. Депресията може да се появи в живота ни, за да ни подскаже, че има нещо, което е добре да променим или дори грешно в живота ни. Може да ни каже, че не използваме разумно времето си и трябва да променим начина си на живот. Депресията може да се основава и на липса на духовност или по-дълбоки ценности, тъй като външният свят в крайна сметка ще ни остави да се чувстваме празни, изчерпани и без никаква стойност. Ето и няколко съвета как да се справим с депресивните състояния. Събудете се с изгряващото слънце. Събуждането рано е от решаващо значение за предотвратяване на депресията, тъй като спането до късно води до затъпяване на ума, потиснато настроение и трудна комуникация между сърцето и ума. Разходете се навън, когато слънцето изгрява и дишайте дълбоко. Ранното утринно слънце придава допълнителен тласък, защото се обливаме с положителната енергия на слънцето, когато тя е най-сатвична и благоприятна. Разходка рано сутрин помага за отваряне на каналите, стимулира храносмилането и тонизира цялото тяло за идеално здраве. Една от най-добрите йога асани за депресия е Бхуджангасана или кобра поза. Легнете по корем и вдигнете горната част на тялото с вдишване. Важно е да не повдигате пъпа на повече от 15 см от пода. При нея се укрепва горната част на тялото и може да ни помогне да се отървем от лека депресия и умора. А сега легнете по гръб, ръцете са отстрани на тялото. Сгънете коленете и вдигнете краката си нагоре. Бавно повдигнете гърба си от земята и задръжте позицията за няколко секунди. Междувременно дръжте ръцете си прави. Позата мост укрепва мускулите на гърба и разтяга гърдите ви, което ви кара да се чувствате по-спокойни и по-леки. Следващата практика е обърнато упражнение. Отлегнала поза, вдигнете краката си перпендикулярно на пода. Така изчиствате напрежението от тялото и получавате добра циркулация на кръвта. Захранваме мозъка с повече енергия. Тази поза не се препоръчва за бременни жени и хора с високо кръвно. Ако не можете да направите обърнатата поза, опитайте следващата практика. Тази поза отново подобрява кръвообращението в тялото и също разтяга врата. Тя освобождава стреса и затова е чудесна практика срещу депресия и тревожност. За да се справим с депресията, е добре да се храним с интелигентна храна. Храните, които са естествени, необработени, се усвояват бързо от тялото и създават добро храносмилане. Според Аюрведа, интелигентните храни са мляко, карамфил, орех, круша и кокос. Ящи интелигентни протеини, като накиснати семена, ядки, стафиди и форми. Аюрведа препоръчва да пием айран, като му добавим малко сол и кимьон. Тази напитка помага за възстановяване на полезните бактерии в чревния тракт, като по този начин спомага на храносмилането. Йогийският подход за справяне с депресията е да се постигне баланс на физическо и умствено ниво, като повишим енергията си. А повечето хора, изпаднали в депресивно състояние, не правят достатъчно физически движения, независимо дали е спорт, танци или градинарство. По тази причина основният принцип в йога е нито умствените способности да преобладават, нито само физическите. Най-вече бъдете позитивни и останете с предаването ни до края. Довиждане! След днешната ни среща с тези бавни, мъдри костенурки в село Баня, съм прелюбопитна да разбера малко повече за Галапагоските острови.
Днес ще пътуваме до там, а това никак не е близо. Пътуваме към омагьосващите Галапагоски острови. Едно райско кътче в Тихия океан, откъснато от континенталните земи и дало възможност на дивата природа да избоява на спокойствие. Място на уникални животински видове, които се приспособяват към местните условия хиляди години, без да се страхуват от намесата на човека. Галапагос е архипелаг от 13 основни и 6 по-малки вулканични острова на около 1000 км западно от Еквадор, към чиято територия спада. Само 4 от тях са обитавани от хора – Санта Крус, Флореана, Изабела и Сан Кристобал. Като основна роля за заселването им има еквадорското правителство. Островите са открити през далечната 1535 година и са почти необитаеми до 20-те години на 20 век. Влиянието върху дивата природа се забелязва бързо и през 1959 година островите са обявени за първия национален парк на Еквадор. Всъщност, годината не е избрана случайно. Точно тогава се отбелязва един век от първата публикация на произходът на видовете на Чарлз Дарвин, който е тясно свързан с Галапагос. Известният учен участва в експедиция, която изследва островите през 1835 година и използва много от местните видове като доказателство за своята теория за произхода на видовете. Особено популярни са галапагоските чинки, наричани и Дарвинови чинки, чието представители се считат за типичен пример за еволюцията. На Галапагоските острови има още много екзотични животни, част от които, за съжаление, вече са застрашени от изчезване. Това е единственото място, където се срещат слонските костенурки, най-големите на Земята, чието възрастни представители достигат повече от 180 см дължина и над 400 кг тегло, а животът им, според учените, е около 200 години. Морски лъвове, ингуани и краставици, галапагоските пингвини, ястреби, конолофи, синокракият рибояд, безкрилният корморан са само част от другите застрашени животински видове на Галапагоските острови, които сега човечеството се опитва да опази. През 1978 година ЮНЕСКО обявява острова за територия на световното наследство, а през 1985 година за биосферен резерват. Година по-късно акваторията на островите, чиято обща площ е 70 000 квадратни километра, е обявена за морска природоохранителна зона, втората най-голяма в света, след големия бариерен риф в Австралия. В живота на хората спасението е неделима част от ежедневието. В природата също е така. Спасяваме се от джегата под някоя сянка, спасяваме изчезнали видове, растения или животни от смърт, спасяваме земята от замърсяване или от нас самите понякога. Спасяваме приятел, спасяваме животинка, спасяваме горите от изсичане, спасяваме се от бури и природни стихии, спасяваме хора от удавяне в морето, спасяваме бежанци, дете, паднала птица с счупено крило, делфините, околната среда, океаните от пластмаса, спасяваме детето си, къщата си, спасяваме някой от пожар и още, и още, и още. Спасяването всъщност е следствие на нашите качества, добродетели и човешки ценности. На нашата доброта, съпричастност, милосърдие, състрадание и осъзнатост за един по-добър свят и живот пълен с обич един към друг. Спасяването ни е важно, защото сме общност, защото сме едно. И както казват мъдреците, спасиш ли поне един човешки живот, спасил си цялата Вселена. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново в следващото неделно утро, когато ще си говорим за етичната мода с Ангелина Бонева. Животът ни е даден, за да го живеем в радост!